Използвам уреда Дарсонвал. Това е уред, който работи с високочастотни токове и има невероятни ползи за кожата на лицето. Едно от важните неща при ползването на Дарсонвал е да използвате допълнение гел, а да не е директен към кожата, защото предупреждавам ви, ако и вие имате суха или смесена кожа, ще ви я изсуши още повече. Това го знам от личен опит и от моята дерматоложка. Аз използвам колагеновото желе на Medicube, което се поръчвам от сайта на Bear Care. На добре почистена и подсушена кожа нанасям гела. Текстурата на желето и Дарсонвал прави по-добър контакт с кожата и осигурява дълбока хидратация. Забележете как поставям пръста и чак след това поставям на кожата на лицето ми. Уреда има подмладяващ ефект, заглажда фините бръчки и стяга кожата. Ау! Тук оцели горната ми устна. Как боли! Бъдете внимателни. Приставката, която използвам, е точно за това. Доколкото знам, тя е с неонов газ. Използвам уреда около 10 на минути, след това махам част от продукта, а останалата част от продукта разнасям по кожата на лицето ми, шията и деколтето. Останалите ползи от уреда ще ви ги напиша долу в описанието и ще ви покажа в някои от моите следващи видеа. И накрая завършвам с серума на Medicube. За да имате по-стегната и гладка кожа с порцеланов глас скин ефект, използвайте Дарсонвал поне веднъж в седмицата. Ако вие сте го пробвали, споделете ми в коментари вашия опит.